Когато как ще почваме между другото? Да, ще ти можеш да я пуснеш, аз ще се, да, ще се отпусна повече, така ние можем да говорим и кои работи. Здравейте! Казвам се Теодора Маринова и съм партньор в компания WorthTees. WorthTees е българска компания, производител на първата в България уникална линия чайове от джинджифил. Днес сме на гости на нашите партньори Botanical, които са нашите вълшебници и ни помогнаха по пътя в създаването на нашите продукти. До мен е Антон Лазаров, който е директор на производството в компания Botanical, но ние го наричаме нашия вълшебник, защото истината е, че по пътя на създаване на чайовете, той е този, който на практика създаде уникалния вкус, уникалния аромат на нашите продукти, от който всички наши клиенти се възхищават и разбира се, самите ние си го харесваме. Защо пък да не превърнем начина по който живеем и в нещо, което е наша работа и по този начин да си доставим удоволствие не само в личния си живот, а и в работа, в работния процес. Мислихме в посока да създадем продукт, който да бъде 100% чист, натурален, истински излязъл от природата и в същото време с неповторим вкус и аромат. Защото сме убедени, нашето верою е такова, че истинските неща са и по-ценни и могат да бъдат изключително вкусни и ароматни, такива каквито ги е създала природата. И в пътя на тези размисли се роди идеята за чай от джинджифил. Защо? Защото лично аз, мои близки, познати, много хора около мен, в ежедневието си, през есента, през зимата особено, преходни сезони, много си приготвят у дома чай от джинджифил, който е по-трудоемък, разбира се, но с изключителни вкусови качества и свойства полезни. Аз също си го правих стандартно, купувах си корен, стържих си го или си го нарязвах, запарвах си го, добавях си каквото ми харесва на вкус, канела, лимон, портокал, мента. Но процесът е трудоемък, разбира се, резултатът е хубав, но е трудничко. И се запитах, не можем ли да създадем чай от джинджифил, който да бъде вкусен, ароматен, по-разнообразен, да запази всички полезни свойства и качества на джинджифила и в същото време да става много по-лесно и много по-бързо. Така се роди идеята. Една от основните причини да вземем решение това да бъде нашия продукт беше, че нашите проучвания, разговори с специалисти показаха, потвърдиха, че всъщност джинджифила като растение запазва своите свойства както в изсушен вид, така и в пресен. И всъщност продукта няма да загуби абсолютно нищо от това, че го приготвяме готов в изсушен вид, пакетиран. Чайовете Върф са 100% натурални чайове, създадени с много грижа и уважение. Трябва да се пръча, да се разтрепера гласа. Няма проблем.